дай. Давай. Може ли се качи тук? Как? Да имам. Остенцето трябва. Остенцето е най-важно. Остенцето! По-нагоре. Остенцето трябва. Така, 29. Остенцето и главата. Ще зачем колко време яде. Не искам да го снимаш. Не би трябва да се ви после. Стоп, Зара, стоп. Не, няма стоп. Вече яде, стоп. Дай да се